Промишленото производство един ден бездействие струва 100 милиона лева на компаниите, които изпитват сериозни трудности в момента. Освен индустрията, строителния бранш също вероятно няма да се съобрази с обявените почивни дни и ще използва хубавите дни за довършителни работи. Последните статистически данни показват сериозен спад на производителността и прогнозите за бъдещето не са оптимистични и предвещават втора рецесия в страната. Като че ли фирмите вече са на ръба на възможности за по-нататъчно съкращаване на персонала и от тук нататък всичко ще върви към интензифициране на труда на отделния работник, което не е лошо за България, затова защото едни от последните сме в списъка по производителност на труда в Европейския съюз. Почивните дни ще бъдат доста неприятни за някои фирми с договори за доставка с железни срокове. В такива случаи фирмите търпят неустойки по договорите, а в някои случаи се стига до разваляне на партньорските отношения, предупреди Цветан Симеонов. Такава е ситуацията в шивашката промишленост, например. Има фирми, които констатират, че след една ползотворна почивка, особено през пролета, тяхните работници, това през миналата година се констатира, са с така доста по-добра работоспособност и с по-добро настроение работа, тогава ефективността се повишава. Според председателя на Търговско-промишлената палата, от тук нататък хората трябва да работят повече, за да запазят работните си места. По последни данни, България е сред страните с най-бързо растяща безработица сред държавите в Европейския съюз.